Така, днес ще ви представя не малко известния в тези среди господин Иванов, който ще ви даде малко така напътствия как може да създадете собствен бизнес. Здравейте на всички! Благодаря, че сте с мен и днес ще ви разкажа малко повече за моят бизнес. Така, тук съм да ви кажа как да вярвате в себе си, да бъдете успели бизнесмени като мен, разбира се. И най-важното е никога да не се спирате, защото успехът не идва случайно, а трябва постоянство и труд, разбира се. Вярвам, че всеки един от вас може да постигне това, защото виждам, че много от вас имате потенциала да станете успешни бизнесмени. Да, кажете. Искам да ви опитам как постигнахте този успех? Като се замисля... Ове, брат! Къде се е заврял то, бе? Ей, брачет! Това не е брачет ми, бе! Ще отидеш по моя край, бе! Дойдох бабата да видим. Ма ти, що се потнал така? Аз миришем на мъж! Здравей! Ела се не малко, бе! Аре, разправи какво става тук по края? Ишо, Сенки! Дай, бе, брачет, какво става по селото, бе? Брачет, какво става, бе? Едно и също е. Овцете, гледам кокошки тук, двора. Иначе при тебе в града какво става? Брат, друга си в Софията, нема те лъжа, много е лъв. Брат, студентски играте бати купоните за мацките, да не говорим, бе, човек. А при тебе какво става с даскалото, бе? Чух нещо, майка ти се оплака. Брачет, голям проблем стана. Шо, бе? Абе, даскалото до 10-ти клас го направиха и не можем да продължим. Добре, ти нали без това искаш да отидеш в София? И без това, ела проби при мен в училище как? Къде при тебе, брачет? Ами човек, ти може да станеш фермер. Има фермерство, аз уча фермерство, нали ти казах? Каза ми? Мога да дойдеш да пробваш, шо не е, брат? Му е, бе, брачет, ама... То трябва да пари да се преместиш в града, бе. Споко, бе, брачет. Искаш ли? Си помислиш? И утре ще ми кажеш, примерно ще ми звънеш утре други ден, че има в момента свободно място. Добре, брачет, благодаря ти, бе. Ху. Ма, трябва да тръгвам, че бащата ме чака. Добре, брачет, се чуеме за училище. Ама да ми звъннеш тези дни. Чули? Добре, брачет, добре. брачет! Семките ми върни, бе! А ти за едни семки ли си? Абе, семките върни, бе, брачет, бе! Аре, бе, Васел, уби го това, бе! Какво направя? Какъв то гадже дед го има това, бе? Аре, бе, брат, играй, уби го, Абе, брат, брат. умрях, бе! Не, въобще няма да се занимавам с тези глупости, човек. Бе, брат, аре, бе, тъмън шахме да ги биеме, бе, бягай, брат. бе, кой ще бие? Аре, седи да играеш, бе, брат. Не ме занимай вече с тези игри, Аре, стига, бе, брат. Абе, ти така ли си крещя по нивите, бе? Трябва да звъдна на братчето. За какво трябва да му звъниш? Ей, също така. Ако не играя слъски в Европа, искам в Белгия. Какъв е то маскиран пъпежа, че ми играе, бе? Че ми играе. Ау! Кой се обажда? Василе, ти ли си, бе? Аз съм, бе. Ма ти, какво реши, бе? Нали ще ми звъннеш? София ли шиш или си седиш в пусто село? Абе, брачет, още утре, бе. Сега като се сетих, това твоя познат Илия, дали ще мога ме метне до София, бе, тебе? Ето няма проблем, то ми е длъжник. Добре, ма гледай утре, 11 часа да си готов, това те вземе. Айде. Айде, брачет. Една кружка ми, бе! Айде, пиленца! Ще се видим, бе. Колко време ще чекам, бе? Абе, трябваше се сбогувам с всичко, бе. Какво сбогуване, бе? Една цигара ще миш ми ядеш, бе. А тебе ти ли писа само въпроси, че? Абе, човек, бе. Аре, ето, вземи, дърпай тук. Мерси, бе, човек. Йоган, че имаш? Не. Mersi, velho.
Там е любимо, бе! Айде! Струва в София вече. Хубаво е, върчето. Друго си в селото, бе. Ти какво, 2 часа не си в селото и вече ти до липси. Добре съм, бе, човек. Знаеш колко беше кал. С буквински кошките. Абе, споко бе, братле. Ще видиш тук какво ще ти хареса, ще го заобичаш това място. Повече от селото, бе. И аз бях така в началото, спокойно, човек. Сега ще ти покажа какво е, бат. Ще ходим на някой друг купон, утре се запознаеш с хората от училището. Тук ли съм, момче? Да, бе. Хайде, блин. Добре. Добре, как ли си? Как се прави? Може да паднеш така, бе, Не човек. знам, върчет. Ма, ти строби качвала ли си, бе? Ти що ти няма. Аре, бе. Върчет много боли, бе. Ти е по-бързо чисто опирам в това, бе. Айде, влизай. Значи, айде. Чакай се бъде папуците, бе, човек. Значи, натам си. Хубаво, бе, врачето, бе. Натам си, брат. Добре. Значи, слушай са. Тук главната умница. Благодаря ти, бе, враче, бе. Аз отивам набързо до туалетната. Настаняй се. Тук колко време ще се бави, бе. Аз огледах, взема хора хапна нещо. Я видим какво има тук. Така. Охо! В този суджук, бе! Мат, спис. Я виж какво за теб. Не, бе! Какво правиш, бе, човек? Чай да дам на котото, бе! Какво даваш на котката, бе? Тя на антибиотици, бе, няма да яде. Това Това... бе, си, бе, човек. ти си пълен идиот, бе, това се бери, бе, имаш побелки по устата, бе. Да, Абе, от 10 минути тук вече ма дразниш, бе. Братче, бе, съжалявам, бе, не съм искал, бе, човек. Добре, питай Моля ме те, се бе. пак. Питай, бе, човек. Моля те, бе, братче, чакай малко ти обясна, бе, братче. Кам ти, бе, братче, стига, моля те, ела да ти обяснявам, бе. Братче, моля те. Добре, спок. Къде е, братче, искаш се на... Тук е, добре, братче, извиняй, но... Така ли, че станал хой, загаси лампата. Less than 2 years, it's expanded to over 1,000 locations and has generated millions of sales. Every time someone orders a beef. Братчет! Кажи, бе. Става време за училище. Как така, бе? Аре, стай, се оправя. Добре. Леко, бе, брат. Извинявайте за закъснението. Съжалявам, че закъснявам. Абе, ти да не си тръгнал по риба? От първия ден си тръгнал да закъсняваш. Ай сега. Прозореца от лявата страна го отвори. Какво става, момчета? Запознайте се с момчета. Страх съм я? Страх. Страхо. Слушай.
Хабиби, какво става, бе? Запознай се с братчера. Строг съм аз, Абдул. Запознай се и с Мишо. Той е малко зубърче, но нали трябва да се преписва. Строг съм аз. Ау, бе! Аре, тръгвам вече към стаята, бе. Ако си е тук, бе. Тя чисто нова, бе. Дядо ми имаше такава, неговата се щупи. Ти ли си новия? Аз до кога ще се разправям с вас? Я ела да видиш, тук нищо не се случва с тая туалетна. Колко време трябва да чакат децата, за да се случи всичко това? Къде да ходят до туалетна? Под ногтите на модерния свят има повръщано Не мога да се занимавам повече. Писна ми от всичко. Само ме използват за някакви неща. Знаеш какво ме вика? Знаеш? Вика ми, яла ти от новите и за почките. Как аз? Да ти прилича на някои за почки? Тази телефон са си забравил. Не мога просто направо. Обаче, това аз въобще не ме харесва. Нормално, бе. Той ще такъв с всички нещо го е. Ти топли си, бе, тая никой няма да ти хареса. Барче, то от вятъра, бе. Ще става. Брачет, кажи, бе. Та ума не е за връщане, бе. Аз ще се запозная с нея. Добре. Запознайте с момичето, бе. Емилия. Нали бърсах, ма? Мани го този селендур. Мога да ти дам някой лев да се обуеш, защото вече си в столицата. Шо, бе, на мен си ми харесват. Ще издържат още няколко годинки. Айде, че аз съм на маникюр. Брачет, мисля, че ме хареса, отим да я заговоря. Гледай, бе, простак. Брачет, бача мара ми отвъртя тала, бе. Не мога повече така. Искам да се променя към нещо по-добро. Брачет, наистина може би ти трябва. Брачет, прав си. Изпускахме ли нещо? Брачет, първото нещо, което трябва да направим е да ти променим малко стила на обличане, като те гледам така. Човек, в момента, брачет. Това е топ. Това го вземи. Трябва ти една бяла риска. Това вчера го гледах. Вземи го и това. Перфектно. Влизам, брачет, да пробвам. Ги ризите. Така и това. Добре, брачет. Кой ще кажеш, брачет? Не е твоето, брачет. Пробвай другите. И тази шапка направо ще я фърля. Това въобще, как съм ти го дал, бе? Брачет. Не, брачет. Друго нещо, бе. Вече за прилича на човек, бе. А не ли то тъпия селяни? Човек, много ми е гадно, че му набих такъв шамар ония ден. Абе, честно да ти кажа, няма за какво да ти е гадно. Беше много яко, брат. Брат, аре ще ходим вече, ще ми писна. Шматка, що пак идва за третия час, бе? Оплакват се от тебе. Абе, то часове има всеки ден, бе. Ти голям тарикат стана. Почна се обличаш нормално, да говориш малко по-като софиянец и вече, кой съм аз на училище, не трябва да ходя си ходим къде си искам. Брачет, само така. Не ме копирай така. Второто, което е,
Какво ме гледаш мене? Аз ще се оправя. Мани ме мене ти. Мани ме. Надявам се наистина да имаш някаква малко по-сериозен да станеш. Що вече даскалите се оплакват, а и не мога така пич. Чет, спокойно е, аз ти казах. Аз съм спокоен, то ти си проблема. Добре, аре, ставай тръма. Чай, бе, там. Какво ме зяпате, бе, шматки? Ще ви пребия всичките. Какво става с тебе, бе? Промяна. С дрехите, дето взехме вчера, какво се случи? Тия дрехи, дето ми ги даваш ти. Са за балъци. Пълтото. 500 евро, брат. Злато. Чисто, бат. 24 карата. Сес. Абе, глупак. Вчера говорим едно, днеска прави съвсем друго, бе! Ти нормален ли си, бе? Какво става, нали ще се промениш? Вчера цял ден те няма на всичкото отгоре. Днеска дори не знам какво си правил, човек. Мисля, честно ми кажи, ако искаш да се върнеш, се връщай! Трябва да му се извиня. Какво искаш? За втори шамар ли си дошла? Наистина съжалявам за онзи ден. Реагирах много прибързано. Момиче, това че си хубава, но ти дава правото да ме удреш. Искаш да кажеш, че съм хубава. Между другото, случаят ти остана в мен. Принципно ми харесва как ми седи, ама ще го върна да видиш, че съм честен човек, бе. Мерси. Аз си такъв, бе. Бързаш ли за някъде? Някъде е бърза за мен. Аз време имам. Знам на много готино място. Искаш ли да се разходим? Добре. Тук ме напълна за село, бе. Какво става, бе, колега? Абе, времето ме притиска много и ще ми трябва един трактор. Да измислиме нещо цена. Значи за ценичката може да измислим най-доброто, което мога да ти предложа е 5%. 10, 5, 12, 11, 13. 15. Стискаме с ръцете. Айде ти тръгни. Оставя, братчет! Оставя, братчет. Добре, бе, какво искаш пак, колегата? Някакви стъпчици да му пускам за тракторчета. Той ще е редовен, дай ли му, бе? Дал съм някакви къси. Супер, ма дай малко по-малко работа за днес, ма. Ставай се разтъпчи малко, бе. Едно. Остава, бе, как върви жена ти в четвърти месец, ли? Как върви жена ти? Па не е проблем, и то ми е длъжник. Какво ще кажеш? Чакай, ти къде ста?